Очаквайте комбина днес, както и поредицата на Миролюба Банатова. Сега ще си говорим за музика, за любов, за футбол, за каквото си искаме, за големите, важните моменти от живота на едни вече любими на мнозина хора, които ни правят компания вече тук в студиото. Казваме добро утро на Християна, на Кристиян и, разбира се, на Стиви. Добро утро. Добро утро. Здравейте, Петър Скип ще ни помага с превода, защото Стивън все още не може да говори добре български, може да казва само много добре, нали така беше? Много добре. Много добре. Много добре. Много добре. Така. Сега, за всеки един от тези хора съм сигурна, че нашите зрители могат да си кажат такъв глас се ражда веднъж на 100 години. Продължаваме темата, обаче трябва да дадем сега думата на президента. Ще продължим с разговора с малко президента, който гласува преди минута. С Деня на народните будители днес ние почитаме книжовниците, просветителите на България, революционерите на България и всички, които спомогнаха нашето национално самосъзнание да просъществува, да се развива, да можем да предаваме и на следващите поколения с гордост това, че сме българи и постиженията на нашата нация. Още веднъж честито на всички. Защо за какво гласувахте? Първо, още веднъж ще повторя и ще продължавам да повтарям колко е важно да гласуваме. Не можем да се затворим зад вратите на апартаментите си, да се отчуждим от собствената си държава. Напротив, трябва да имаме мнение и трябва да го отстояваме. А това става или по време на избори, или с механизмите на пряката демокрация, което е референдума. И в двата случая българският народ е голем играч на сцената, има голямата дума и може да я използва по начин, в който той намери за добре да си оправи държавата и да я придвижи напред. Важно е да гласуваме. Призовавам всички, нищо, че е втори тър. Излезте и гласувайте. Опасявате ли се да не се повтори ситуацията в Арена Армеец от първия тур на изборите? Дано да имаме научени уроци. Медиите показаха ужасяващата картина на всичко, което се случи в дните след първия тур на изборите. За кой път пореден вече правим избори? Винаги ли трябва да бъде така? Нима не можем да научим уроците си, нима не можем да прогресираме, да подобряваме. И нима винаги ще търсим обясненията само в поредният народен избранник, който отново е променил изборното законодателство в една или друга полза. Не това е целта в държавата и не би следвало и по такъв начин да раздават политическите партии. Ако нещо не работи, подобри го. Ако то не работи пред очите на целия народ, още по-си задължен да го подобриш. Апелирам към народните представители, нека да научим уроците си от тези избори и нека да подобрим. Народа да види прогрес. Той ще го оцени. Благодаря ви от все сърце. Хубав ден ви желая. Видяхте президента Плевнелиев секунди, минути след като даде своя глас днес. Ние продължаваме. Без да се гласува, междувременно стана ясно от днес, тази сутрин стана ясно, че свиква и консултативния съвет по национална сигурност на 10 ноември заради... Отдавна има гласове, че трябва да бъде направено това заради мигрантската криза. Той беше казал пред Ани и Виктор, ще го направя когато сме готови. Очевидно, 10 ноември е деня. Имаме готовност. Сега имаме готовност да подновим разговора си тук с... Извинявайте за прекъсването, но има избори в България. Предполагам, знаете, че има избори. Това е голям празник за нас, българите. Казвам го, защото вие сте известни като чужденците в X-Factor, въпреки че в Кристиян тече и българска кръв, нали така? Деня на будителите. Докато си говорим за избори, всъщност, започвам от Християна. Образованието, това ли беше мотива за твой избор да дойдеш тук? Ами, първо, че като семейство, нали, идвахме насам на почивка и харесвахме много България. Моето семейство обожава... Кое ти е любимото място на морето? Моля? Кое ти е любимото място на морето? Където почиваш? Ами, Созопол. Созопол? Да. Много често ходим там през лятото. И после, като дойде времето вече да уча, реших да дойда тук, защото знаех, че тук българската оперна школа е една от най-прочутите в света. И реших да... Харесваш ли Соня Йончева? Моля? Соня Йончева харесваш ли? Да, прекрасна е. Най-талантливите ни гласове в момента, оперни. Да. Кристиян? По коя ти глава явно и ти си фен на Соня?
Не съм много голям фен на класическа музика, но не мога, когато почвам да я чуя или нали, християна, просто умирам от любовта към нея, защото тя има такъв чист, такъв толкова красив глас, че не можем всички ревем, когато тя пее. Тя ли ти е фаворита сред женските гласове? Не, всички са ми фаворити, защото не знам как да ни сравняват. Всички сме много добри. Измъкваш се сега. Не, чуйте само, как можеш да сравниш Адел и Джастин Тимберлейк или Майкъл Джексън? Не можеш да ги сравняваш, всички са добри. Не можеш да ги сравняваш, те просто са различни. Така сме и ние, но това е предаване и трябва да го преживеем и ние. Тежко е, но нямаме избор. Да предизвикаме Стиви. Стиви, кой е най-добрият участник в X Factor? Кой ще бъде големият победител? Well, I feel everybody's the best in X Factor. Смятам, че всички са еднакво добри в X Factor. И той се измъква. Големи политици сте. Не, наистина е така, всички да говорим. Yeah, it is. I'm just, being X Factor. Действително е A така. lot of people, everybody says, I feel everybody's Има the best. множество хора и всички смятат, че всички са най-добри. Ако имам възможност, бих... В същото време имате спортната злоба хъса да спечелите, защото говорите много така откровено, че се подкрепяте, че всички сте много талантливи. Ние го виждаме всяка седмица. Иначе, да, наистина всички специалисти казват, че това е уникален сезон с наистина невероятни таланти и избора би бил изключително труден. Добре, и все пак, кое е по-важно? Да стигнете до края, да сте победители, да бъдете обявени за новия X-Factor на България или пътя до там, който вървите в момента е по-важно? По-скоро второто, да. Защото всъщност всички като решат да се явят на кастинг, нали, искат да излезе нещо хубаво от това, искат да стигнат до края, но всъщност сега като преживяваме всичко това и най-важното от това е целият път, по който минаваме и научаваме много хубави неща от това. Придобиваме опит, научаваме много нови неща от това. Притесняваш ли се от това, че може в един момент да ти се наложи да направиш много така труден избор между поп и оперна музика? Винаги съм се замислила. Дойде този момент, вероятно. Но обожавам всички стилове. Надявам се по някакъв начин да разбера и аз какво да избера или може и двата. С двата да се занимавам. Или нещо по средата? Да, може и това. Добре, кажете обаче за концертите. Страшен ли беше деня преди първия концерт? Страшни ли бяха минутите преди излизането на сцената? Повечето от вас имат опит. Кристиан в Гласа на Русия, ти си финалист там, нали така? И въпреки това, беше имал си опит, нали, на сцената, на голяма сцена. Пял съм на големи концерти, просто където има под 10 000 души. Но преди първия лайв на X Factor не съм спал. Колко ти беше пулса? Пулса колко беше? Не знам, но беше ми много тежко даже да диша. Тоест, това преживяване е изключително. И как се пее, когато не можеш да дишаш? Става ти по-лесно. Не знам защо имаш някаква извънземна емоция и става ти много приятно да излизаш на сцената. И когато разбираш, че всички в България те гледат сега в момента, това е твоята минута, това е твоят момент, това е твоят шанс да кажеш, че аз съм тук. Аз искам да ме гледат и това ми дава възможност да се покажа и не трябва да се притеснявам много силно. Стивън спали преди първия концерт. I actually slept, but I had the mind of the concert, I was very curious. Усещах емоцията на концерта, бях много любопитен. Интересно ми беше как ще се почувствам сред толкова много хора пред камерите. Бях много нервен. Не знаех как ще постъпя. Музиката е живот. Трябва да си свързан с нея. Чувствам страстта и когато събирам нервите си и когато почувствам връзката с мен, публиката е с мен, се чувствам добре. За първ път, когато се явих, бях любопитен. Трябваше първо да си събера мислите, след което нещата тръгнаха. Понеже
Пътят ти те води до Варна. От 8 месеца си всъщност в България, във Варна, където учиш, но учиш нещо различно от музика. Интересно е, всъщност ти натурален талант със сигурност си, но занимавал ли си се сериозно с музика преди да пристигнеш в България, където учиш нещо друго? Music is when I started growing up. Музиката е нещо, с което се занимавам от малък. Не я разбирам, но знам, че мога да пея. Когато пристигнах тук, отидох във Варна. Обичах да се занимавам с компютрите, информатиката и съзнавам, че музиката е нещо напълно встрани от това. Но разглеждам музиката като отделно занимание. Някой път е хубаво и полезно, обичам да науча нещо различно от това, което изучавам. Това е една възможност отделна. Искам да науча нещо друго, за да мога и да го преподавам на други. Интересно ми е, гледам ви и ми е любопитно и си мисля, колко различни хора сте, когато Кристиан Стивън са на сцената и когато са в парка или в... да знам къде е. В магазина, в нощния клуб. Да. Колко различни хора сте. Усещаш ли, Християна, ти усещаш си прилив на енергия? Усещаш ли, че една друга Християна се ражда в момента, в който стъпваш на тази сцена? Да, наистина. Да, това ли е усещането? Ами, всички сме обикновени хора, но като излезем на сцената, вече... Докато не запеете, до тогава сте обикновени хора. Да, вече показваме една друга страна от себе си, която други хора не могат да видят. И там вече енергията е голяма и... Кристи, ти ли си така? И ти ли на сцената можеш да направиш неща, които никъде другаде по никакъв начин? Или да извадиш от себе си неща, които иначе биха останали невидими, ако не беше там? Аз съм много стеснително дете и заради това майка ми накара ми да пея, защото тя искала аз да съм по-открит, по-отворен. И се получи, защото когато излизам на сцената, аз наистина съм друг човек. Аз съм по-отворен, разбиран, може да ме разбереш какво мисля, какво искам да кажа, даже ако не разбираш текста, който аз пея, просто може да разбереш какво аз чувствам, какво искам да кажа. Много ми помага да конектирам с хората, след което започнах да пея, стана ми е по-лесно да общувам с хората, така че музика за мен е като едно лекарство за социален... Музиката е общуване за теб, комуникация. Да. Добре, и Стивън? Различен ли си, когато си на сцената? Не се усещам различен. Музиката е един език и всеки разбира този език. Независимо от къде идва човек, независимо от кой е, той говори на този универсален език, който всеки разбира и за това се чувствам приет тук и имам възможността да пея. Каза, че музиката е универсален език, обаче моето предизвикателство към теб в края на разговора е, освен много добре да кажеш какво още научи на български. Вчера коя дума научи, да речем? Цяло изречение. Не го мъчи, Слушаме. Добре. Всеки ден научавам по нещо. Вчера научих думата харесвам те. Да не би нещо още друго да се е случило в твоя живот, точно тези думи научи вчера? Ами да, има много развитие в живота ми. Сега мога да говоря с хората, да отворя разговор, чувствам се уверен. Преди бях оплашен. Благодаря ви от сърце. Притесне във вторник на големите концерти. Пожелавам ви успех. Ще се опитаме да ви изнудим да ни кажете какво ще пеете идния вторник. Нови срещи. Елате ни на гости пак. А сега трябва да кажем много бързо довиждане. Останете с програмата на Нова телевизия в Деня на будителите. Честит празник и в изборния ден. Ще бъде интересно. Много добре.